Ето, заредени сме на 100%. Тръгваме към Пловдив. Да гледам батерията колко е. Батерията ни е на 100%. Минахме Ямбол и с средна скорост 110-120 ни показва, че в Пловдив ще пристигнем на 20% от пътя на автопилот по магистралата. Ето тук трябва да изпреварим. Има много камиони днеска на пътя и движението е доста натоварено. Теслата ми напомня да върнам леко волана. В общи линии пътуването с Тесла на автопилот е много приятно. Все още обаче не знае да заобикаля дупките. Надяваме се, че с някоя следваща версия това ще бъде оправено. Ето, пристигнах в Пловдив на 22%. Вече съм на суперчарджера. Сега ще закачам колата да се зарежда. Натискам бутончето. Ето, започна да се зарежда, вече е зелен. Ето, зареждаме с 118 кВт в момента. Вече сме заредили 7 кВт. Интересното е, че зарежда с 118 кВт, но ако пусна климатика, ето, включа го, пада веднага на 116. Явно климатика смучи доста. Но навънка все пак е 38 градуса в Пловдив. Скоростта на зареждане се покачва, вече зарежда с 119, на момент става 120. На връщане от Пловдив две нормални коли са блокирали чарджера. Зареждаме на Финес Равда с 147 кВт. Тук трябва да заредим до 40%, за да може да стигнем във Варна на 200 кВт.